Значи тук има някаква грешка. Я кажи. Его до равно. Най-големият джакпот в България в момента. Пиша мое, не става. Няма грешка, дядо. Най-големият джакпот в България е големият джакпот. И е 12 милиона лева на националната лотария. Става! А знаеш ли кое е още по-хубаво? Че сега шансът да спечелиш е два пъти по-добър, защото вече няма ези и тура. Големият джакпот от национална лотария. Два пъти по-добър шанс да спечелиш 12 милиона лева. Само през март.